Здравейте, аз съм Ирена от Картишок и днес ще ви покажа този рецептурник, който направих с хартиите, които ми бяха щедро предоставени от бившата AMG Vision. Сега мисля, че се изписва като IMG. Хартиите, които използвах, са 3 листа от колекцията Coffee Time, номер 7, 8 и 12. Аз ще ги оставя тук настрани, за да ги виждате. И така, нека да разгледаме от всякъде всичко. Рецептурника е с до някъде скрита спирала. И две джобчета на предната и на последната корица. И е разделен на 3 раздела с всъщност 1, 2, 3, 4 раздела с дизайнерската хартия. Тези 3 листа ми бяха напълно достатъчни за декорацията на този рецептурник, като от 3 листа ми останаха ето тези 2 картончета само. Всичко останало оползотворих много пълноценно. За декорацията съм направила 2 пискюла от една прежда смес коприна и памук, 2 висулки. Чашата съм покрила с глоси, а върху сладурската корабийка, не знам дали се забелязва, има захарна паста. Дори да не се забелязва, сигурно можете да чуете как скърца пръста ми по нея. Много ефектно се получава. Благодаря на Шми за идеята. Нещо повече за подвързването с спирала. Използвала съм бяла спирала и понеже не намерих начин да намеря кафява или някаква по-подходяща бежова, реших да я скрия с корицата колкото е възможно повече. Тази спирала, която използвах, е 22 мм. Страниците са от едни бележници от Jumbo. Използвала съм 2 такива от по 50 листа. Само че сгреших и перфорирах този свитък от обратната страна, така че с 100 без около 15-20 на странички. За да проектирате картона за корицата, ще ви трябва една дълга лента картон. В зависимост от това колко странички ще искате да сложите вътре, трябва да предвидите диаметъра на спиралата, който използвате в тези сантиметри. Моите тук са 3 см и половина. Оставила съм малко повече, отколкото е диаметъра на спиралата ми, за да я има тая свобода. Дължината, освен това предвидено за скриването на спиралата, трябва да си предвидите и колкото ви са дълги страничките, плюс още поне сантиметър, за да може да коригирате. Лично аз реших да започна оразмеряването на дължината на тези странички от средата. Тоест, сгънах си едно дълго парче картон на половина, направих тези сгъвки за
за скриване на спиралата и оставих дълго парче. Когато подвързах всичко заедно, тогава подгънах, отбелязах си докъде искам да са ми, колко по-дълги искам да са ми страничките и направих едно подгъване, което не знам дали може да се забележи тук. Около сантиметър остана, отрязах ъгълчетата и залепих дизайнерската хартия, така че да скрия тази подгъвка. Така имаме едни твърди ръбове на страничката и в същото време еднакви и красиви. Другото, което е важно за изработката на този рецептурник и за проектирането. Да, може би това, че ето по този начин съм подвързала, събрала съм двете корици, така че, както виждате, да остане този ръб на спиралата от към задната част към задната корица. Ето така. И по този начин няма да се налага прехвърляне на ръба на спиралата, докато не свърши тефтера. И само да кажа, че този рецептурник е предвиден за един наш приятел, който е много добър кулинар. И се надявам много да му хареса. Това беше от мен. До скоро!